Здравейте, честит празник на всички! Включваме се от тази прекрасна атмосфера в Цари Мали град, където предстои след по-малко от час да станем свидетели на 60-тото юбилейно издание на спектакъла «Мама Мия». До мен са Влади Михайлов, Весела Делчева и Боян Арсов. Как сте? Вълнувате ли се? Много сме добре, благодарим. Да, вълнуваме се. Много се вълнуваме, разбира се, защото това за нас е един огромен празник. Не само национален, но и наш вътрешен празник на целия екип и така. Имаме и рожденик даже в екипа. Да. Това е Кирил Иванов и го поздравяваме сега във вашия ефир. Му желаем да от сърце все така железен и все такъв поет. Той си знае защо. Това, което си говорихме преди малко, е, че сте имали възможност да пренесете всички тези декори почти из цяла България вече. Ето, че сега ги виждаме и тук. Каква е разликата от това да представяте спектакъла на сцена, в театъра и под открито небе? Ами ние всъщност за тези две години обиколихме, колко ги преброихме? 8 сцени. Да, в Пловдив на Античния театър бяхме, в Албена, в Варна на лятната сцена. Ето сега тук, преди това бяхме на Панчарево тази година. Въобще всяко място придава от своята енергия на нашата енергия. И когато се съберат тези две неща, става много вълшебно навсякъде спрямо мястото, нали? Кажете ми малко повече за вашите персонажи в спектакъла, за тези, които не са имали възможност до момента да го гледат накратко. Ами, аз скоро ще играя дядото, а Боян ще стане баща. Вече 60-то представление. Може би някой майка мога да види. Ще стане майката Дона. Весела Делчева като Софи, нашата главна героиня. Аз имам удоволствието да съм един от многобройните и бащи и въобще голям ансамбъл от прекрасни артисти, всички и чудесни персонажи. Едно представление, в което все още откриваме много неща, лично аз говоря за себе си, че се опитвам да намирам нови и нови неща и те са там заложени, защото е прекрасна пиесата и носи много хумор и същевременно много драма. Така че просто сме щастливи, че имаме възможност да сме на сцена и то с такава постановка, с такова представление и мисля, че хората го оценяват и идват навсякъде, където сме отишли наистина. Така е. Аз много ви благодаря, желая ви успех. Само след малко ще се видим отново зад кулисите. А за всички, които искат да видят повече от спектакъла, утре в Светските ни новини, точно в 15 часа и 20 минути. Към вас студиото.